Мястото на корупцията не е в парламент. Мястото на корупцията е в затвора. Корупцията в България изяжда 5 милиарда годишно. Това са твоите пари за пенсии, стипендии, детски надбавки и нови работни места. Служи корупцията на мястото и с номер 17 за ред, законност и справедливост. Купуването и продаването на гласове е престъпление.